Здравейте, днес ще ви уча как се прави бексайд оли. За бексайд оли ви трябва оли. Олито се прави така. Чуквате, знаете как се прави. Препоръчително е с олито да можете и по-шолт. По-лесно ще ви изчупите и да го завъртите. Бексайда е един от първите трикове, които трябва да можете. Той също има много разновидности. Бексайда е да чукнете и да се завъртите на 180 минути. Тоест, така. За да го направите, трябва да се продължите. За да го направите, вашите крака трябва да... Единият крак да е... Единият крак да е така, а другия така. Когато чукнете с този, бутате назад, а с този плъзгате, вашето тяло се завърти напред. И ще стане нещо от този сорт. Сега ще ви покажа движение. Това беше бексайда, можете да го направите и на фейки. Но това е друг въпрос, защото трябва да можете фейки